Нещо много добро за всеки един велосипед седи в тази кутийка. Да видим. Това нещо го поставяме на седалката, на колчето на седалката. В комплекта имаме батерийки и монтажни болчета, също така част за ключодържател. Тук имаме дистанционно, ето го, което може да си го закачим на ключовете. Това седи под седалката на колчето, това седи в нас. Влизаме до магазина и натискаме червеното копченце. В момента, в който някой мине до нашия велосипед и реши, че може да си го вземе за вкъщи, велосипедът започва да пищи. С това копченце, когато се приближим към велосипедът и го натиснем, алармата вече е деактивирана. Искаш ли да предпазиш велосипеда си? Пиши ми в коментарите.